професионалните отбори. Да се върнем към началото на нашия разговор и за това, че общото всички в България искат да бъдат финансирани от държавата. Сега ни предстои, доколкото чувам, нови програми за финансиране в Олимпийската 2016 година. До този момент май квотите са само 28, така съм си записал, не съм сигурен дали не греша. Какво ще стане с средствата, отделени за олимпийска подготовка? Ще бъдат ли пренасочени финансите в други посоки? Квотите са до момента 19, защото в 26 спортисти са поне са включени ансамбъл по художествена гимнастика, да, да, и двойката гребци. Аз се надявам, че има много време до Олимпиадата, ще вземем още квоти. Борци, боксьори, да, те са мъже и жени. Рана тази година. Да, има още. Очакваме от Мария Гроздева, нали, тя не се е казала последно дума. Има още спортисти, които ще вземат квоти. Не е това най-важното. Важното е да се смени философията на финансиране. Ще дам един пример. Не може да вземеш 5-6 място на Олимпиада и 4 години след това да получаваш премия, защото си получил такова състояние. По олимпийска подготовка ти трябва да се готвиш. В закона никъде не е записано, че има разлика между олимпийски и неолимпийски спортове. Ние не сме Министерство на Олимпиадата, ние сме Министерство на спорта. Тоест трябва да подхождаме еднакво сериозно към всички спортове. Тези, които имат възможност да печелят медали, да увеличават престижа на България, естествено ще бъдат подкрепени. Естествено най-силното състезание, това са най-престижното с Олимпийските игри. Но в този 4-годишен цикъл има много световни първенства, европейски първенства. Световните по нищо не отстъпват по конкуренция и по престиж на... Не всички спортове имат всяка година. Да, и в не всички спортове обаче Олимпиадата е най-престижното състезание. Така че трябва, опитаме да направим сега една разлика, т.е. средствата да бъдат пренасочвани справедливо. Програмата за олимпийска подготовка ще бъде само в годината, когато има олимпиада. Ще се получават тези спортисти, които имат квоти. През останалото време всички останали ще получават средства по програмата за високо спортно, за високо спортно мастерство. За да могат те да се готвят за останалите първенства. Вижда се какво се постигна предходната година, виждате се какви са плановете. Тази година получава съответното финансиране. Разбира се, има спортове олимпийски, които не работят въобще. Те не трябва да се ползват от привилегията за това, че са олимпийски спорт, да получават приоритетно финансиране. След като нямаш школи, нямаш деца, нямаш клубове, как една федерация с по-малко от 20 клуба ще функционира ефективно? Не може, но те се нареждат на опашката за финансиране. Те се нареждат, защото искат да усвоят едни пари от държавата, за да могат да продължат да съществуват. В същото време има неолимпийски федерации, които са с огромно социално значение. Бележат бум в развитието си и трябва да бъдат погледнати от държавата с двете очи. Това са неолимпийските бойни спортове, които са ангажирали. Примерно, давам един пример, има и други спортове, са ангажирали над 20 000 младежи, деца, ученици да се занимават. И това сме си говорили много пъти с моите колеги. Един от малкото спортове, които никога не са заставали да кажат държавата ни пречи, държавата не ни дава пари, няма финансиране, са точно те. Но понеже времето ни притиска,